Saško, či ti bijeme li dnes? Kopre. Какво става тука, бе? Света се разпада. А, така. Красота. Той сочи нещо без да говори. Темпъл. Тая жаба на сухо. Добре, вече не е на сухо. Яйца. Моля, динозаври. Ама той в преден сезон имаше такива динозаври. Едни рапторчета. Тия пък с скинове се правят. Добре. Интересно. Я. Този е префармил Тарзан, ми се струва. И какво имаме тук? Какво се крие вътре? Интересно. Влизат с пушки и... С4? Или? Трансформърс? Оле-ле! Вече предполагам какви ще бъдат скиновете. Оу, да! Мале! Този скин оживя между другото. Някой ще ги снайперира, ми се струва. Ах ти! Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод, където ще пробваме новият сезон на Fortnite. Преди да започнем обаче, имам много важна информация. Първо, ако някой от вас желая да спечели този PlayStation 5, който ще бъде персонализиран от мен, моля посетете последният ми пост в Instagram. Той ще ви заведе към едно специално видео, където ще може да разберете малко повече. Второ, който от вас не се е записал за играта, където ще може да си спечели среща с мен на живо в новата гейминг стая на Зора, моля посетете линкът, който ще бъде най-горе в описанието. И на последно място, днес най-вероятно ще имам време, така че очаквайте стрим в стрим канала. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Опаля. Ох. Искам си Optimus Prime-а. Първоначалният скин е ето този, Era. Не е зле, направо го слагам. Да разгледаме останалите. Първо да си взем обаче V-Bucks-а. Така. Имаме този пич. Трейс. Не е зле. Имаме този часовник на гърба, който също изглежда файн. Това какво е, някакъв емолт. Добре. Това определено не ме радва. Това е по-скоро като по-добра версия на... Да. Rainbow Trace. След това имаме Риан. Която ме кефи. Има и готин пиърсинг по нея. После още един скин на Риан. Който е по-екзотичен. Релик. Който половината пиче скокали по него. Следващия пак ще бъде негов, предполагам. Да. О. Този твърде черен вайб ми носи. Не, мерси. Просто с моя сетъп. А, ето го и Сашко. Така, не. Това ми изглежда като трол скин, то често казано. Това разглеждаш без мене, бе. Еми, защото тебе те нямаше. Я, има Лоренцо! Има Лоренцо! Не мога да повярвам, само че е бял. Аз ще играя с него. Лоренцо, мале. Лоренцо да дашинг. Ерата на 86-тия год. И ето го! Оптимус Прайм! О, да! Сашко! Първа игра в сезона, искам първа победа. Ако не, те три от приятели и те блокирам от всякъде. Ай, стига, бе, бахте човека! Айде, Сашко! Дай 5 точки на шофьора, бе. То спич ни вози без пари вече не знам колко години. Айде, тук я скочим. Джунглата. О, GPS-а не ма намира. Направо те оставам там, да не те намира изобщо. Ехе! Какво се искал да печели с мен?
Значи, ако не направиш 20 кила, не знам. Другия път не скача от рейса. Как ги сънуваш така? 20 кила. А, няма толкова народ, не бой се. Ай сега, взимам пъмпа и ги засилвам. Гледаш ли? Това не е пъмпе, какво е това, бе? Мале, то тук има столко много трева, че... Сашко, почвай да пасеш. Е, перфектно! Да съм коза, бе! Май? Ти си козела. Първо оръжие е снайпер, чудесно. Аз вече съм безсмъртен. Така, пиеме тия два големи шилда. Това тука. И само един пъп ни трябва. Мале, тоя пич го размазах. Не, тука наистина има много храсти. Нищо не виждам. Искам си първия кил. Добре, ето го. Първия нок. Така. Ай, Сашко, идвай. Нокнах вече един. Това оръжие дава много откат, бе. Какви са ти с растения тук, бе? Не знам. Искам раптор. Мале, какъв откат дава. Рип. Къде ги виждаш ти, бе? Аз съм... Това оръжие е отвратително. Това май регена тука. Къде отиде този чубанин, бе? А, умрял е. Добре, 2 кила вече. Мале, мале, мале. Трябва да се разкараме от тази зона, човек. Кой стреля, бе? Вземи този биг шилд. Оле, върнали са дръм шотгъна. Това е ужасно. Аз направо го съсипах тоя. Гери, спасихте, няма ли? Не знам. Чакай, добре. Пико от Рекса. Ама ти убили го тос? Да бе, да, пръснах го. Регени се. И дай да ходим да тръпем други хора. Уии! Сашко, бе! Сашко, бягай назад! Беги, беги! Кажи ми са, what are you doing, дам? Браво, би някой. Убивам хора. Само един люби? Да. Колко бяха? Той другия беше нокнат. Абе, това си имам нужда. Пред мен човек. Пия бих шил да идвам. Чакай, аз ще го пръсна. Той бак и лошия тип. Убедил? Да. Имаше ключ. Пича в храста, човек. Много ги мразят такива. Сашко! По-леко са страстите, успокой са. Ама то не мога да убия ли, бе? Оле, човек, уби ме раптора. Убил го тос. Аз го убих по принцип. Не бе, аз убих човека, мале, как вика? Кубой ще ще дариш. Тази пък. Спокой са. За кого ми стреляш, човека пъти, бе? Сега ми намерим друга. Е, ти помогна, защото видях, че... Ще умреш. Чакай, ще ходя да ги гърба. Къде са, бе? Олеле, водопад. Скачам! Сега ще им влязам в гръб на тия. Добре, мъртъв. Съжалявам, пич. О! Има оръжието на Optimus Prime! Чувам някой да се стреля до мен. I don't like him. А това какво е? Раптор? О, пуза мене. О, не! Пуза мене! Ела тука, Балхар. Искам сега с раптор. Айде, не. Нямам оговорещи! Може да скача. Мога и аз да скачам от него. Добре, оставих го. Айде, идвай в... А, хора! Стрелят ма. Къде? Маркири. Аха. Мале, това направо го гледнах. Абе, Василе! Ами, стига си гонила рапторите, май го убиха раптора. Оле, той раптора го захапа! Браво, чочко! Изяж го! Затова съм те създал! Е, как ми го кесна, как ми го кесна? Аха, видял го.
Минус 40, минус 80, бяло. Браво. Е, тук малко крадна тоса, ама нищо. А, да. Аз искам демиджа да правя, пък киловете не ме вълнуват. Накрая на играта, като видя 3000 демидж, оха. Психопат. Да. Не знам дали тук няма хора. Не съм си увеличил играта на макс и не мога чуя. А то също с това тук е пратка, така че... А, нещо става. Горе, горе, горе на острова. Мале, дано не трябва ходим към него. Я се скри малко. На супер малко ти. А, кри, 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 от две страни ни стрелят. О, чакай. Кри, кри, от две страни ни стрелят. Единият е нокнат. Ай, тихо си го нокнал, ама... Мене един снайпер ме цепи от далечината. Аз какво ти казах? Шшшш. Ето къде те едно дърво съм. Може да дойде да ме дигнеш. Чакай, че... Чакай, аз ще пробвам да дойда към тебе. Не идвай! Я, тук не мога. Двама са. Добре, слез. Се тук отдолу, ма така. А качи се, качи се по стълбите от другата страна! Ам нали той ти казах, бегали, ама ти викаш ни дей, ни мърдай. Давай, давай, давай. Стой. Дай тук отдолу да се скрим. Не, няма да се скрим там. Тихо, тихо. Размислих. Гледай от там надясно дали няма да стреля някой. Добре. Стой. Стой! И се скри, защото той има снайпер. Не пи тука, не пи тука, защото имаше... Къде отиде тос? Бяга. Нямам патрони. Аз нямам патрони за... За AR. Лошо. Взех си патрони. Взех си патрони. Давай насам. А той пича глайдна. Да. Добре, запуках го. Запуках го доста тежко. Свалих му близо 100. Идвай към зоната, идвай към зоната. Остави го. Ма дай то едно малко. Тук има друг, ела. Добре. Умря? Само, че не от мене. Това не е добре, значи. Аз пича го препарирах. Само че има NPC с него, което NPC е на 5000 кръв човек. Добре, мъртъв. А, човек идва към мене. От някъде. О, майка. Стрелят. Скачи постоянно, защото зад нас. Къде зад нас, бе? Не се показвай, не се показвай. Дай насам, ела, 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 рифта. Дай да фанем рифта, бързо. Рифта и другия край на зоната скачаме. Защото ние сме в момента на ръба. Е, сега ще ти маркирам. Така. Дави насам. Давай бе, аз те следвам. Добре. А, не. Дави насам. Точно под нас се стрелят. Тука. Взява ги. Не. Ей, там се качвам. Е, тука, тука, тука. О, някой ме запута. Виждам го къде. Така, нокнат. Аре бе, влез! Той не умря. На едно кръв е! Убили го! Абе, майка ти проклета! Чече. Мъртъв! Чече зад... Мъртъв, ама я съм мъртъв. Кри, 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 кри! Надолу пътни! А, той точно зад мен е този спич. Аз затова ти казах тука да паднеш. Ама аз паднах тука. Добре, добре, има такова. Чакай. Давай надолу по ръката, давай по ръката, бързо. Течението е на другата страна, гени. Тихо. Стой. Горе, точно над нас има хора. И това са май последните. Да. Давай насам. Ела от тази страна на ръката.
Пазят е. Един глайдва. Оцелен. Още един глайдва. Двама са. Двама при нас. Ох. Сашко, Сашко! На един удар съм аз. Чакай. Кри, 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 кри. Ходи са хелбе. Ух! Зад нас май имаш един. Какво прави тази риба, бе? Рано. Оу! Оп, някой идма зад нас. Чакай, чакай, това е пирания! Виждам хората. Да, и аз ги виждам. Ето имам един. Не, не, тука, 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 тука. Със снайпере! Със снайпере, внимавай! Ела зад сградата! Чакай, чакай, стой! Дейба, твоята семка. Аз го наточих. Че, аз добре, изчезна ми това. Мале, патрони нямам. Добре, нокна го. Але, Сашко, бързо е лана тука. Бързо, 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 бързо. Бързо, колкото мога. Колко пъти те вдигнах тази игра? Яш рибата. Идва, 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 идва. Сашко! Не убихме първата игра. Ще убия! Ще убия! Кво стана? Ще умряхме така? Не знам. Май на тос с оръжието. Животно такова. Аз? Вдигнахте 100 пъти. Ай на руините да ходим. Той е обърна. Добре, 3-4 отбора сме тука. Трябва да ги убием всичките. Сега, разбира се, ще е хубаво, ако има и оръжие. Напипах едно. Майко, ушите ми. Оле, това гадно оръжие ли взех? Мале, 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 чакай, че не хитвам. Помощ! Идвам. Не, че имам нещо за... Въй, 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 въй. На 9 кръв съм. Искаш ли лодка? Чакай, чакай, чакай. Регенвам се, не бой се. А, има приятел, който можем да вземем тука някъде. Да, аз го ударих напри. Ела тук, бе. Еми, можеш да говориш с него. Не бой се, хилвам се. Пръскай ти, ако искаш. Еми, не мога ни да. Така. Къде е този приятел? Горе или долу? Горе. Да, има, верно. Мале, гледай ги. Имаш ли гранати? Имаш ли гранати? Неп. Къде са те? Е, баш отдолу са. Ама кемпят. Жените. Гранати, гранати. Стой, задръж ги. Ела да седиш тука. Аз съм пред тях. Бягай! Отей тука. После ми кажи как да не се ядосам. За малко да ги убия. Той един остана на едно кръв. Браво, Сашко. Мале! Мале, на едно съм! Вашето... А ти са отворили това? Да! И са награбили всичко живо.
изродите. Ох! Това беше напечено. 5 от 5. Мале, то сега ако не те види. Ай, добре, какво си? Съжалявам, брато. На мен не ми се кемпи. Нека му вземат картата на човека. Всъщност, аз мога да го изкемпя. He's stuck, step brother. Oh! Oh! Този аутплей! Това беше много напечено. Ще ми трябва по-хубав пъмп обаче. Лутваш това място и... отиваме. А! Где го? Ама... къде? Термалния снайпер взели? А ето, виж, що прави така, бе? Абе, я да им скачам направо. Единият е нокнат. Да, то аз го нацелих тежко. Моля? Убей ги. Браво. Той има хеви снайпер. Ама, аз имам оръжия. Охо, имаше такова той. Идвам. Браво, бе, свърши малко работа. Човек. Идвам. Някой ли бутна надясно от нас? Единият е нокнат. Другия го привличам. Давай, убивай другия. Мъртъв. Така, зад нас някъде и бутнаха. Видях та пиленце. Да, покажи си картунката. Чакай, остави ми го. Мале, с тия оръжия... как ми го взе? С тия оръжия, какво ще ги направим? Просто с това не знам как може да се загуби. Не ти е кална. Нали, играя с тебе. Давай нататък, ена там. Чай да видим, ако там съм дърни хора. Не, давай зона. О, зоната е тука. Ай, супер, сега трябва да ги чакалим само. Ама, изчакай, ма. Оп, не съм се стрелял. Да, виждам го. Аз виждам другия. Ай, топич, какво си помисли, бе? Нема вече, там идва двама. Ела насам. Мале. Need help. Давай зоната. Изчакай ма. Идват. Къде са? Пътя някъде. Скрий. Фак. Къде? Ей, там. Давай, гони го. На малко. Патрони нямам. Човек. Добре, нокнаха го в гръб. Мале! Чакай. Беше права, че... да не говоря. Може ли да дойдеш до мене? Да, ще се правя. Може да заобиколя тук. О, не, няма заобиколя тук. Чакай, може да го виждам къде е? Горе на планината. Ей, тама. Нататък. Ела. Бързо! Стой. Виждам го. Имаш ли нужда от минита? Не, ще пия слърпа. Обаче се скривам колко да се регенерирана, защото... иначе няма... оцелят ли ма и... Мради! Нок! Стреляй го! Мъртъв! Браво! Убихме ги. Още някой има. При мене. Това е раптор. Ми изкарвайте, ако лапо биш.
Убивам го, съжалявам. Прости, Анджи, що се извини. Ти на хилна ли, бе? Къде си? Мале. Ето горе. А хората къде са? Учам давай да зона. Хим, не, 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 зона, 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 зона. Оф, да, то зоната пък. Оле, тия храсти, ако ни прецакат! А, ти са? Лана съм, лана съм, лана съм! Мале, колко си да... Мале, ще те убия. Идвам де. При мене са май. Не, what? Какво беше това? Ще да падна от високо. О, та сърба хубава ли? А! Рип. Айде. Та сриба хубава ли е? Къде си? При мене са! Отгоре! На хайграунда! Ама я съм много лошо. Замина и тази игра. Та сриба твоята, брат! Нещо друго, нещо друго! По-бързо стреляй! Чек, чакай, чакай! Ама за това трябва да имаш SMG, бе, човек! Съм убия с тебе! И така, за жалост не успяхме да направим победа, но поне ги размазахме повечето от тях. Първият път умряхме от Optimus оръжието, а вторият път просто те бяха влязли в зоната преди нас. Все пак надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, искате още Fortnite, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре!